Добро утро, хора! Добре дошли в днешния влог. Преди малко се събудих, часът е около 11:30, не е много добро утро, но за мен е добро утро, тъй като днес е събота, през седмица ставам много рано и сега събота ми е много трудно да ставам рано, така че си поспах доста днес. Какво ще правим днес с вас? Ще хапнем, ще ви показвам част от моя ден. Ще отидем заедно на фитнес, след обяд имам записан час за фризьор, за което съм измислил нещо много интересно, така че ще разберете малко по-там в влога. Така че да започваме деня. Старт! Станах, поправих си леглото, сега е време за душ, да си измия зъбите и да си направя закуска, т.е. обяд. За всички, които ме питаха как са ми толкова бели зъбите, това е моята тайна за избелване на зъби. Пастата наистина е супер добра, купил съм си от моя стоматолог, така че ви препоръчвам и на вас. Това, което ще ни трябва за обяда ни или за закуската, както искате така го наречете, ще ни трябват няколко домачета чери, малко моцарела, бейби спанак и вече няколко объркани яйца с бекон съм си направил предварително. Те се правят страшно лесно. Сега ще ви покажа горе-долу какво ще направя с другите неща. Нарязваме първо домачетата на малки парченца. Спанакът задължително го намачкваме в топла вода и след това го нарязваме на малки парченца. И след това добавяме и моцарелата. Тъй като днес ми спада ден, в който ще трябва да тренирам и затова от сутринта започвам да гледам клиповете на Радостин. Той се занимава доста усилено с фитнес. Днешната тема на видеото му е храната в тренировъчен ден. В случая ще изгледам видеото, след това най-вероятно ще ходя и аз към фитнеса. Next. Хора, часът е 2:15. Последно се видяхме в 12:10 може би, нещо подобно. Ако се чудите какво правих 3 часа, и аз не знам. Сега отивам към фитнеса, ще правя крака и ще се опитам да ви покажа по-голяма част от моята тренировка. Само да кажа, че тренировките, които ги правя, за да се чувствам добре и наистина се чувствам добре. Спя много по-леко и да, хайде към фитнеса. Готов съм. Тъкмо приключих с фитнеса. Беше много добра тренировка. Сега се прибирам, тъй като в 5:30 съм на фризьор. И тъй като много от вас ми писаха наскоро, че много ми е пораснала косата, днес ще ви питам вас дали косата да я пострижа много късо или да си оставя така дълга. Така че след малко ще видим какво казаха всичките от Инстаграм. И да, до след малко. Сега пуснах въпрос в Инстаграм, ще видим какво ще отговорите до 5:30 и това, което вие решите, това ще бъде. Приятели, имам въпрос. Преди малко се прибрах от фитнес и днес в 5:30 съм на фризьор. И се чудя дали да си пострижа косата супер късо или да си оставя така дълга. Вие решавате. Така, приятели, докато си почивам, докато стана време за фризьор,
реших да ви споделя, тъй като хапвам едни много яки бисквитки с мед, които са страшно много полезни, особено след като се прибра от тренировка, ми препоръчаха да ги ям тях, тъй като се държат мед. И да, много са яки и препоръчвам ви ги и на вас. За сега усилено всички държат да бъда с къса коса, така че ще видим какво ще се случва в фризьорския салон. Не знам дали ще се осмеля да се пострижа късо, но пък ще гледам да е добре постригана косата ми. Настъпи дългоочакваният момент. Отивам на фризьор. Сега в момента гледах гласовете, които сте дали. 61% от вас искат да се пострижа късо, 39% искат да си остава дълго косата. Все още не знам дали ще се осмеля да си пострижа толкова късо, но все пак това обещах. Отивам към фризьорския салон. Предполагам тези от вас, които ме следват в Instagram, знаят, че се постригвам в най-доброто място в София. Това е именно салон Далан. Така, включваме се директно от банята ми, тъй като трябва да взема набързо един душ, тъй като ще ходим с Ева в Ринг Мол на кино. Не знам все още какво ще гледам, решихме така импулсивно да ходим до Ринг Мол на кино. Честно казано, мисля да си гледам някой филм вкъщи, но явно няма да гледам вкъщи. И отиваме на кино. Да, и още нещо. Наскоро се закупих от AliExpress. Да, малко странно да съм си купил нещо от там. И то точно за лице. Купих си маска, която премахва черни точки, такава, която се отлепя. Честно да ви кажа, изключително изненадан останах от маската. Маската е супер качествена. Не мирише чак толкова приятно, обаче е много яка. И да, слагам бързо маската и след това взимам душ. Предполагам всички чакате с нетърпение да ми видите косата и какво съм направил. И да, до след малко. Ето ми е новата прическа. Отиваме да гледаме кино. Най-вероятно ще гледаме Капитан Марвел. И да. Целия съм в червено. Се върнах от киното. Филма, честно казано, горе-долу ми хареса. Става ми, между другото, страшно много се изморих. Мислих да обработвам видеото, обаче няма да имам никакви сили, така че ви оставям. И да, хубава вечер ви пожелавам и дано ви е харесало видеото. Може да ме последвате ето тук в Instagram. И да, до скоро!